Преди обед продължава, уважаеми зрители. Статистиката сочи, че всеки четвърти българин, много ме тревожи това, има проблеми с щитовидната жлеза. За да обърнат тази тревожна тенденция, хомеопати и холистични лекари обединяват усилия в рамките на Световната седмица на хомеопатията, която ще се проведе у нас от 2 до 9 април, т.е. другата седмица. Да, аз ще отида. Специален гост на инициативата е професор доктор Аджит Кулкарни, един от най-известните индийски хомеопати. Заедно с него днес ни гостува доктор Дора Пачова, тя е председател на Съюза на лекарите хомеопати в България. Те ще ни посъветват как да се предпазим от заболяванията на щитовидната жлеза, като намалим стреса, който за изключително важен фактор, ще видим дали е така, в ежедневието. В превода ще ни помага Дарина Аленова. Здравейте! Здравейте! Добре дошли. Колко са разпространени сред българите заболяванията на щитовидната жлеза? Колко сериозен е проблема? Проблемът е доста сериозен и най-вече с нарастваща тенденция, като най-много страдат пациентите от проблеми с възли на щитовидната жлеза, след това хипотиреоидизъм, т.е. намалена функция на жлезата и най-малко процентно е броя на тези с хиперфункция на щитовидната жлеза. Но така или иначе в практиката все повече нараства броя на този вид пациенти, които се обръщат към нас. И какви са основните фактори? Споменахме стреса вече. Разкажете ни. Стресът е много основен и много дълбоко действащ механизъм, който засяга цялата ендокринна система. И в хода на промяна на ендокринната функция, за да отреагира на стреса първо над бъбрека, след това се включва щитовидната жлеза и всички останали подред, тъй като жлезите с вътрешна секреция са една група органи, които взаимно се зависят и взаимно се коригират и си подпомагат. Така че цялата ендокринна система реагира на стрес. Да, не влияе ли той в еднаква степен на всички органи? Защо извеждаме специално щитовидната жлеза като място, орган, което да търпи по-сериозни последици от стрес? Всички страдат, просто ние няма как в рамките на една седмица на хомеопатията да разгледаме абсолютно всички проблеми и всички органи, които страдат от стреса. Затова се фокусирахме върху щитовидната жлеза от гледна точка на това, че са тревожни тенденциите за нарастване на този брой заболявания в страната. И вие казахте възли на щитовидната жлеза, било най... Да, имам статистически данни от Института по ендокринология. Какви са проблемите, които предизвикват тези възли на щитовидната жлеза, най-просто казвам? Възлите, това е нарушена структура на жлезата. Те могат да бъдат студени, топли, това е така доста голяма медицинска тема. Последиците какви са за индивида? Много разнообразни, трудно е да ви кажа така с две думи, но от безобидни промени в структурата до ракови заболявания. Нали? Тоест това обхваща целия периметър. И затова тази промяна в структурата на щитовидната жлеза, тя се отразява на функцията, на хормоните и на цели организъм. Доктор Кулкарни, какво можем да направим, за да се предпазим? To protect ourselves. From thyroid. From thyroid problems. To protect. To protect thyroid hormones and to the prevention of the diseases, we have to go first. За да се предпазим от такива заболявания, трябва първо да имаме разбиране за тях. Stress is a total response of the organism. Че стресът е тотален отговор на организма. There are 4 or 5 aspects which are involved in the stress. Има 4-5 различни аспекта на стреса. First is the stressor. Първото е фактора, който произвежда стрес. Let us take for example there is a grief. Да кажем, че има мъка, мъката е стрес. Then there is a stress. Actually what happened? Тогава вече има и физическия стрес. Какво точно се случва? So какъв вид тъга? All the dimensions which are involved, this is the stress. Тоест, това е стреса проявен. The third point is the resources. Ресурсите са третата точка. Resources are your own emotional and intellectual faculties. Ресурсите са вашите собствени емоционални и физически качества. Your own, you see, wealth. Deal with the situation. Вашето добро състояние, как се справя с този проблем. If the resources are ample and you have utilized them properly, there is no stress. Ако имате ресурси, бихте могли да преодолеете стреса и той да изчезне като фактор. When it fails, it goes for the strain. Но ако не успеете, тогава се натрупва. When the strain is there, you are prone to have diseases. И когато има натрупване, се получават и болестите. This is a dynamic process. Това е динамичен процес.
And this process is related to the whole organism. И този процес е свързан с целия организъм, с ендокринната система, с сърдечната, хормоните, холестерола, сърцето, всичко. Никой човек няма неизчерпаеми ресурси, а ние наистина живееме в изключително забързан свят, в който стресът просто е задължителна част от живота на огромна част от нас. Okay, да. Еми, някакви практични начини наистина човек да се справя с това. Да, първият голям проблем е, че хората не осъзнават, че има толкова много стрес. Ние някак си свикваме с това, че можем да носим 5 задачи едновременно, да говорим по 2 GSM-а, да работим на компютъра, да спим малко. И във времето има един голям кредит, който нашето тяло ни дава, където ние се лъжем, че всъщност можем и още, и още, и още стрес. Може ли вие сте полезна на доктор Кулкарни, ако му превеждате, за да знае ние къде стигаме в разговора, защото иначе... Така че не си даваме сметка. Ако по-навреме си дадем сметка, ние по-навреме ще вземем мерки. Мерките могат да бъдат най-разнообразни. Ние ще говорим за това в лекциите и страната. И стресът не е нещо, което можем да преборим с един вид занимание. Стресът означава смяна на нашите приоритети малко в живота, смяна на начина на живот и, разбира се, подпомагане от редица методи, които са в интегративната медицина, хомеопатия, йога, аюрведа, цветотерапия на доктор Бах. Има много неща, които човек трябва да изпробва и да разбере кои за него са най-работещите формули. Могат ли да бъдат наистина ефективни методите на хомеопатията при лечението на този тип сериозни заболявания? Абсолютно да. Да. Защото хомеопатията разполага с набор медикаменти, които могат да помогнат на организма да мине по-бързо и по-безболезнено през скръпта, през гнева, през всяка една стресова ситуация. Тъй като хомеопатът изучава конкретният стрес, през който е минал пациента, и начина, по който неговото тяло реагира. И когато се види тази комбинация, причина, резултат, ние подбираме индивидуален медикамент, който му помага да се освободи от стреса и да се освободи от симптомите. Тоест, това е реалната профилактика на хроничните и тежки заболявания. Вие тук ни описахте как евентуално човек може да се бори с стрес с помощта на хомеопатията. Ако става вече за въпрос за пациент, който вече е болен от някое от заболяванията, за същото. Които... По същия начин. По същия начин, защото една непреработена, непреживяна и неизчистена от тялото скръб, да речем, която продължава 20 години да стои като много жива емоция и човек всяка вечер се връща и мисли какво се е случило, защо се е случило. Това е един постоянен стрес на умствено ниво, който отива и по съответните начини въздейства на конкретни органи и тъкани. И ако ние не го премахнем, ние не премахваме и хроничната патология. Доктор Кулкарни, вие на вашите пациенти какво препоръчвате, когато дойде при вас вече човек, който се е разболял, който очевидно не е имал ресурсите да се справи с стреса и той вече е довел до болесно състояние? First, very important is that we have to define the patient. Първо трябва exactly is his sickness. Да определим какво точно е болестта на пациента. Sickness is not only physiological change, which we see in болестта не е само физиологична промяна. We have to see his life. We have to investigate what are his own problems. Трябва да разберем индивида като цяло, неговите проблеми и личните му виждания. Once we know the personality structure, the mental dispositions, когато знаем физическото тяло, умствените предразположения, тогава вече then it is very easy for us to understand е много по-лесно да разберем точния проблем. The whole issue in medical science is to define what is the sickness. Цялата идея на медицинската наука е да определи точно каква е болестта. Understanding the nosological diagnosis of a case is one aspect. Диагнозата на случая е едно нещо, но разбирането на пациента е съвсем отделен въпрос. As a science, homeopathy works at both levels. Understanding the disease and understanding the patient. Хомеопатията работи и на двете нива, и на физика, и на разбиране. И тогава предполага, предприемате вече тези индивидуални абсолютно мерки. So then you treat individually. Да. Because the basic concept in homeopathy is to treat the patient as a whole. Защото идеята на хомеопатията е да третира пациента като цяло, като едно цяло, индивидуално. Добре, кажете ни,
кои хора страдат най-голяма степен от заболявания на щитовидната жлеза? Мъже, жени, има ли определена възрастова група, която е по-застрашена? Кога хората, примерно, трябва да са по-активни в опитите си, т.е. в стремежа си и усилията си да минават на профилактични прегледи? Получихме като съдействие данни от катедрата по ендокринология, за което благодарим на колегите. Тяхното проучване за 2012 година показва, че разбира се, в времето, в годините, възрастовата група над 60 години е най-засегната. И съответно по-младата възраст 20-44 години е най-малко засегната, което също показва, че имаме все още младо тяло, голям ресурс и не толкова натрупан стрес. Освен това, жените по-често от мъжете като цяло страдат от проблеми на щитовидната жлеза и повече страдат от хипотиреоидизъм. И намалената функция на щитовидната жлеза пък е нещо, което засяга цялостно тялото и психиката. Много често депресията върви ръка за ръка с една понижена функция на щитовидната жлеза. И тогава буквално и на клетъчно ниво се разстройват всички механизми в организма. Има ли някакви симптоми, по които човек може да разбере и да отиде да се прегледа? Защото знаем, че българите като цяло са нация склонна да отлага. Така е, особено, да. Особено не те заболи много нещо. Когато щитовидната жлеза забави своята функция, човек се забавя и като скорост, и като възприятие, и като обмяна на веществата, започва да пълне, страда от косопат. И така постепенно, ако се погледнете, да речеме, и си дадете сметка, че преди 2 или 3 месеца сте били доста по-активни, а сега нещата не върват, нищо не ви се прави, мудно вървите през живота и тялото ви става все по-мудно, това е причина човек да си даде сметка и да направи изследвания на хормоните. За финал, вашите наблюдения какви са, не за първи път идвате в България, колко болни са българите? България е very nice country, very beautiful country. България е една много красива страна. I like the people, I like the... Харесвам хората, харесвам отношението им. But you see, the western society at large is suffering. Но западното общество като цяло страда. Because of wrong diet, защо заради погрешно хранене, погрешен подход към живота. We are exposed to heavy metals more. Повече сте изложени на тежки метали. We eat more processed food. И яде се повече преработена храна. So naturally, what is exactly our destination in our life? What is our mission in the life? Каква е мисията ни в живота? Каква е целта ни в живота? So we have to understand all these aspects together when we define why the thyroid leg diseases are increasing in the society. Тогава, когато зададем всички тези въпроси, можем да разберем защо се развиват и тези заболявания. And you say that there are natural methods like biochemic system of medicine. Има естествени методи като биохимичните соли, с които which try to look for the deficiency of a trace element. При които се търси кой елемент е в недостиг в организма и може да се повлияе, за да се подобри състоянието. So homeopathy and biochemic system together can go a long way in protecting the patients from thyroid diseases and in the treatment of the thyroid diseases. С хомеопатия и с Шуслерова терапия бихме могли да направим много добре да повлияем тези заболявания и да ги и при превенцията, и при вече лекуването на появили се състояния. Благодаря ви. Наистина в навечерието на Световната седмица на хомеопатията се опитахме да отправим едно предупреждение към всички нас за това, че стресът, нещо, с което до такава степен сме свикнали, че вече не му обръщаме до нужното внимание, може и води до много сериозни заболявания, включително и такива на щитовидната жлеза. Да, но става много трудно, Деси, но това е друга тема. Как да изберем работа? То не е на беда. Така е, трябва да има човек ресурси, както разбра. Добре, ще имам тебе, ти си голям ресурс. Между другото, аз сега ще продължа нататък. Едно от нещата, което поне жените понякога успяват да ги кара да се чувстват по-добре, в по-добро настроение, може би като цяло кондицията влияе и на здравето, са хубавите дрехи.